Осъдителна присъда спрямо двама непълнолетни произнесе районният съд в Мездра. Лицата са признати за виновни за това, че през месец април тази година са влезли в частен дом и са откраднали мобилен телефон и пари на обща стойност над 800 лева. Деянието е било предварително планирано между младежите. Наложеното наказание на единия непълнолетен е 8 месеца лишаване от свобода, чието изпълнение се отлага за срок от 3 години. А за другото лице присъдата е 6 месеца лишаване от свобода, като изпълнението също се отлага за срок от 3 години. Присъдата на съда не е окончателна, а подлежи на обжалване или протестиране пред Врачанския окръжен съд в законоустановения срок.